Ред е на нашия специален гост. Вижте кой е той. Дами и господа! Дами и господа, да посрещнем неповторимия Роб Халфорд! There I was completely wasting out of work and down. All inside is so frustrating as I drift from town to town. Feel as though nobody cares if I live or die. So I might as well begin to put some action in my life. Breaking the law, breaking the law. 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 So much for the golden future, I can't even start. I had every promise broken, there is anger in my heart. You don't know what it's like, you don't have a clue. So I might as well begin doing the same thing too. Breaking the law, breaking the law. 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 You don't know what it's победителят в X-Factor. Поздравление, Славине. Страхотен си. Страхотен си, уникален. За X-Factor те постригаха, за като две капки вода те обръснаха. Проста работа. Мога ли ти видаш на тази сцена? Еволюираме. Да. Как се чувстваш на тази сцена? Чувствам се прекрасно, за първ път ми е, но много ми хареса. Извинявай, си ти видя очите. Не може ли да не ти падне цялата глава, ли? Той на минтишето отдолу, извинявайте се. Аз съм с капси. Добре, кажи ми, как се ти чувства в друг образ, с грим много? Много яко. Днеска цял ден се вълнувам страшно много за това, което ще се случи и съм изключително доволен. Поздравления за гримьорите на Като две капки вода. Правят чудеса, чудеса, абсолютно. Би ли направил друго нещо гримиран? Със сигурност, да. Със сигурност съм отворен много към такива предизвикателства. Например? Голям кеф. Например, бих изиграл Син Кит. Син Кит ли? Да, Син Кит. Това в National Geographic. Това е изключително бързано с нашото шоу. Абсолютно. Като не ти разбира въпросите, бе, Зоек, човека. Как да не разбираме? Какви са бъдещите планове? Страхотен въпрос. За първи път се задава. Забрави творчески да добавиш. Творчески, да. Правим трибют на Deep Purple много скоро. Репетициите текат с Дарин Василев и Ивайло Звездомиров, които са единствените българи свирили с Джон Лорд. И естествено Роб Халфорд на ще изпее песните. Освен това правя ново парче, в което ще бъда по-замесен от всякога, така че още един неща, като се вълнувам много. Грубо. Грубо след около 2 месеца. Слави Слачев, дами и господа! Аплодисменти, страхотен си, Славине! Благодаря ти! Уникален си, че беше уникален. Да го изпратим с аплодисменти! Благодарим ти още! Славин!